Намираме се на поредното събитие, организирано от Арби на тема генериране на потенциални клиенти и създаване на контактна листа. С гост-лектор Тома Стайков. Сигурна съм, че ще се получи едно невероятно събитие и ще направим страхотна дискусия. Тук сме се събрали да си говорим за това какво ние повече от нас може да дадем, за да направим повече сделки. Клиентите и продажбите са кръвта на всеки бизнес. Проактивното генериране на нов бизнес е едно от тези неща, които повечето опитни брокери в даден момент забравят да правят. Живеем в ера на информационно затлъстяване. Ние трябва да се стремим да градим наша собствена база данни. Дигаш телефона, звъниш и си спасяваш пътя до успеха, особено ако си нов брокер. Аз съм в Арби, защото вярвам, че един ден всеки, който купува или продава, ще иска да го прави с брокер и Арби работи точно за това. Аз съм в Арби, защото не работя с частни лица.